Почвай! Работи! Робе! Робе мой! Чуме, де става така? Узубял. Един човек ме пита, баба, вие как бутнавате блока, бе, какво ще стане? Браво! Излез малко на слънце, те видиме. Будь човек да му дадеш кирка, си е цел терорист. Излез сега на слънце, те видиме, защото до 9 се не видиш.